Здравейте, скъпи приятели! Отново сме заедно. Този път ще отговарям на вашите въпроси от Джумейра в Дубай, недалеч от Абу Даби, в навечерието на предпоследния кръг от шампионата тази година. Насочвам се към въпросите на Галин Карлов, който е гледал наскоро последния документален филм за Формула 1. Много интересен, наистина. Препоръчвам го ясно всеки, който не го е гледал, да го направи, защото има невероятни кадри, невероятни събития от миналото на спорта. Но тук темата е за многото пожари, които той е видял в филмите, в кадрите от преди толкова години. И въпросът е дали подобни неща няма да се случват и през следващата година, тогава, когато системите за генериране на енергия ще са толкова сложни, с много възможности за изтичане на ток. Нещо, което наблюдахме тогава, когато за първи път системите КЕС бяха въведени във Формула 1. Не съществува ли, не се ли увеличава опасността от допълнителни пожари в хода на шампионата през следващата година? Спомняте си, че когато КЕРС бяха интегрирани за първи път в автомобилите от Формула 1, имаше много токови удари, механици, които падаха буквално в бокса. Какво ще се случи в тази посока? От ФИА уверяват, че не бива да се притесняваме за безопасността на автомобилите. Всички системи, които се изработват за следващата година във Формула 1, трябва да бъдат абсолютно обезопасени, да има много ясно изразени възможности за прекъсване на подаването на гориво, на запалването му, на всички елементи, в случай, че има някъде изтичане на искра, на ток и на какъвто и да е елемент. Хубавото от тази гледна точка е, че автомобилите са изградени все по-малко от метал и все повече от различни композитни материали, които не провеждат електричеството. Все пак опасности съществуват, но си мисля, че съвременните технологии при всички случаи няма да позволят да наблюдаваме такива ужасяващи пожари, каквито в миналото във Формула 1. Много бе направено в тази посока. Още от времето на Джеки Стюарт, през 80-те години, сега през 21 век. Всичко е така направено, че практически пожар да не може да избухне. Но както видяхме с колата на Марко Ебър, за която пише и Галин Карлов, никой не е застрахован от подобно нещо. Може да се случи отново. Изтичане на гориво върху корпуса би могло да доведе до някакво запалване, но все пак си мисля, че вероятността от ужасяващи тежки пожари е много ниска. Също така, част от въпроса е и това как пилотите се освобождават и изкачат от колата. 8-точковите колани, с които са захванати, са защипани практически само с един много лесен за отваряне елемент, който те завъртат и изкачат. Има изискване дори за времето, което те трябва да успеят да изкочат от автомобила. Мисля, че беше 5 секунди, но не съм сигурен, трябва просто да проверя. Марко Ебър, когато бе контузен с счупените крака, помните след Тасмания Чалъндж, трябваше да покрие този тест, за да може да се върне изобщо във Формула 1. В момента пилотите трябва да са изключително бързи при влизането, излизането, особено от колата, за подобна ситуация. Не е както в миналото на формулата, тогава, когато бе много трудно на състезателите и ако се смачка структурата на автомобила, която беше от метал, да не може да бъде изваден от колата. Сега нещата са така направени, че да няма опасност практически за състезателя. Но както се казва, да не дава Господ, да видим колко сигурни са мерките в съвременната Формула 1. Следващия въпрос, на който искам да се спра, на Йордан Йорданов, който ме пита в края на ерата V8, може ли все пак малко по-точно да бъдат споменати конските сили на Ферари, дали двигателя им е по-мощен от този на Рено, колко точно конски сили е двигателя на Мерцедес, кой е по-слаб и така натам. Значи, онова, което със сигурност мога да кажа, е, че за момента няма все още точна информация за мощностите на автомобилите. Няма и точна информация, абсолютно достоверна, за разликата в максималните мощности на двигателите. Просто се твърди, продължава да е такава теорията, възприета във Формула 1, че, примерно, най-мощният двигател от тези V8, които наблюдахме в последните години във Формула 1, е този на Мерцедес. Говори се за
790-820 конски сили, някакъв такъв порядък. Не казвам, че цифрите са коректни. Разлика спрямо Мерцедес, изоставане на Ферари като този показател се вземе за база за тяхното сравнение, изоставане на Ферари от порядъка на 10 конски сили, още 10 конски сили назад е Рено. Но пак казвам, много са относителни тези числа. Аз не бих бил абсолютно убеден, че са 100% коректни. Около 800 конски сили е мощността на колите в съвременната формула. Без към тях да бъдат добавени 80-те конски сили от Керс. Следващата година ситуацията ще бъде много интересна, защото ще бъдат двигателите, поне такива са очакванията, около 500 конски сили, но с много по-голямо добавяне на Керс. Това са тези неща, които бих казал по този въпрос. Следващ въпрос на Йордан Йорданов, който пише, че Фетел вече направи 6 поредни успеха. Аз не знам дали до момента не станаха и повече. Може ли да се каже, че RB9 е по-добър от RB7? И ако може да сравня двете коли, RB7 от 2011 година, тогава, когато Фетел доминира в целия световен шампионат. Дали мога да сравня тези автомобили? Ние сравнихме колите много подробно в списанието ни някъде в началото на лятото. Тогава, когато нашия колега и приятел Пол Далесио направи една хронология и разказа много подробно за приемствеността в конструкциите на Adrian Newey. Двата автомобила са много близки, но и много различни. Значи, онова, което учуди Формула 1 през 2013 година, беше невероятното усъвършенстване на колата на Red Bull, която мнозина смятаха за изчерпана като концепция. Но отново Adrian намери начин, с който да направи няколко стъпки напред и пак да излезе при всички останали. Нико Росберг вчера казваше, просто не мога да повярвам, ние се развиваме, но те направиха толкова добри стъпки напред и всяко нещо, което правят, им се получава и отиват още по-напред и още по-напред и ние просто не можем да ги стигнем. Много дребни наглед детайли, които обаче оказват огромно значение. Всеки един елемент в автомобила на Red Bull е изпипан до невероятна степен. Мисля, че за следващия брой на списанието ще подготвим специален материал за това как точно, конкретно, с кои детайли успяха през 2013 година в Red Bull отново да вземат превъзходство спрямо останалите. Оставам на страна гумите, да, те имат своето значение. Работата с тях обаче, както каза снощи Кристиан Хорнер, ма гумите са еднакви за всички. Така че ние успяхме да се развием те в много по-малка степен. Много възхищение предизвиква работата на Ньюи и хората сега са с така огромно очакване за това какво ли ще е направил за следващата година, при положение, че толкова много промени бяха направени. Хорнер каза снощи, аз не се притеснявам за него, той е много мотивиран, всичко се чувства се прекрасно в момента. Няма насищане от успехите и от това, което постига, за да тръгне отново към Америка Къп, там където мечтая отдавна да започне да строи лодки. Ще е интересно предизвикателство за него и за целия екип на Red Bull, който също се чувства прекрасно, работейки с Adrian, да направи още един тип нов автомобил, ново поколение и да видим какво ще се случи през следващата година. Пак казвам, принципно RB7, RB9 са изключително близки автомобили. Много малки разлики, но много съществени разлики, които дават много хубаво представяне. Следващия въпрос на Калоян Кьосев, доколкото мога да видя, който ме пита кой е мъжът с брадата, който посреща пилотите, когато завърши състезанието, първите трима. Значи, пилотите обикновено ги посреща Хърби Блеш, бившият менеджер на отбора на Брабан, шеф на който пък беше Бърни Еклстън преди много години. Чарли Уайтинг обикновено не присъства на самите церемонии по посрещане на пилотите, а високия мъж с брадата, ако става дума за него, е Матео Бончани. Матео Бончани е наш много така близък приятел. Той е всъщност шефа на комуникациите на FIA. Той е човека, който урежда качването на пилотите веднага в залата за телевизионни пресконференции, след това ги води долу в
прес-центъра, където започва същинската прес-конференция. Изключително симпатичен италианец, който години наред работеше с Жан Тот и сега Жан Тот си го изтегли като шеф на комуникациите на FIA. Човек, от който зависи доста и който е много-много френдли настроен към всички в падока. Последните въпроси, които ми се ще да разискваме малко по-подробно, но следващ път са на Никола Николов, който отново се интересува от сигурността, иска по-подробен анализ на загражденията, зоните за сигурност и всичко останало. Обещавам му, че ще събера малко повече информация и ще направим по-дълъг разговор, тъй като просто в момента нямам тази готовност. Благодаря за вниманието. Надявам се, че всичко това, което сме направили, е било интересно. До нови срещи!